И здравейте хора, аз съм Шара Боби и извинете, що ако ме нямаше толкова дълго време. А, просто няма какво да кажа за това и заради това ще играем в Васил Калинчев сервера. И да, имам диамантени брони, диамантени инструменти и всичко. Няма да ви показвам IP, нищо, а просто ще цъкам. И нека да влизам в самия сервер. И ето, влизам. Така, ето. Влизам хора. И зарежда ето ме в самия сервер. Аз имам билдинги. Сега нито няма в сервера. Ето, сега имам броня и инструментите. Да, имам лукове, неща. Сега по-скоро това ще бъде на епизод, който ще видите какво има на Васил Калинчев сервер, Васето. Най-хубавия и най-добрия ютубър. Значи къщите тук са уникални. Там има едно дърво, което малко прилича на сърце, което доста си прилича. Да, има много къщи. Опа. Така. Особено тая е брутална. Защото ние сме съседи. Ето, тук има ферма, която ето какво пише. Може да се взима, да се използва фермата, но да се засаждат и да се връщат семената в честовете. Ето и моята къща. Това е на един мой приятел, който и той има сервер. Казва се Денислав, ето. Той също ми е съсед. Да, тук имаме една нормална фермичка. Има дървета. Втория етаж, Ето какво има на втория етаж, тук всичко е празно. Имаме си една хубава тераска. Не знам защо е тук. Не знам защо това е щупено, но се тае. Хоп. И излизаш от втория етаж и отиваш на първия. Самия първия етаж е тук има, тук не знам какво съм правил, ама нямам в момента нищо, като материали. Имам 10 диаманта. Може, не. Така, не, оставете тук. Слизаме и тук имахме зомбита, зомбита, вилиджери, които вече ги няма, починаха, станаха зомбита и щеше да ти изотувам, ама без да така те ударих и се върши. Тук трябваше да има някакъв аквариум, ама така и го няма вече. Ето. Трябва да досадна вода. Тук просто ще имам нещо. Тази щупиме. Така, тук имаме малко бамбуче. Ето тук имаме мина, която се влиза така. Тук имаме тончета. Може да ви е светло, но съм с лайт за светлина. Но това луна, защото в истинска Майнкрафт не може да си сложа самото
самите неща, които трябва за сервера, но нищо. Опа. Ето, тук тончето ми. Подарено ми е от Shadow Phoenix. Ето. Значи, така, тут имаме малка фермичка за такъв къщата и имаме ферма за sugarcane. Това епизодче ще бъде дълго. Ще ви покажа целия сервер. Ето, тут имам берри, тирки, ефективност и така. Ето. Сега имам много лутове. И отивам първо да ви покажа. Мой камина няма какво се гледа, много такава. Но, ето, не, аз няма влезам в на никой къща. Това... Какво? Кой вие видяхте ли? Добре, ето, това... Моята къща е подобия на тази. Не знам защо. Гледах такъв туториал, защото не знам каква къща се направя. И оттам видях някаква е такава и си я направих. Ето, малко трябва да разкопаем, да вземем меда и да запълним тая дупка. Като изцяло сервера е много як, има много яки хора, а няма да ви показвам нищо особено толкова. Опа. Добре. Така, тук влизаме в къща. Това е най-богатата къща за мен, защото вижте, огромна е. И така, има много... Това е мой кон. Мислиш, да, това е коня ми, който съм го взели. Ама, нищо. Така. Преминаваме и това е на склад за храна, за новия магазин, не пипай. Това е на Алонето. Казвам Васил Кавенчев, Васето, в самото заглавие на клипа. Това е на един мой приятел, който е да сталтера. Ето, на къщата. Да, и тя е доста огромна. Преминаваме към най-хубавата къща за сега. И която е най-хубавата в това. В самия сервер. Това е Майко първи, това е на Васето къщата. Как може да видите на надписищите и котека. Тук имаме още едно магале. Така. Ето, ако виждате, така за тюлька. Ето, отивате малко на тук. Малко насам и ще си извадя мечък. Отиваме мина, която тут има неща. Лотове 2 лева. Ето така. Всичко. Но най-хубавото, това е изпълнение да не подгледаме, а влизаме тук и вижте какво пише. XP Farmer. Не разбавяй за твой 3 месеца. И така си. Видиш, получаваш си левелите. Така аз малко ще
видя какво става. Да, като изцяло, но първо ще отида до моята къща, защото от има едно хубаво нещо, което ми трябва. Не точно тук де, ама доста близо. Трябва да се нарече. Ето тук имаме целия мап, почти целия. Така, тук 100% трябва да има правила, ама нищо. Ето това е Пелуко. Но аз трябва да отида към моята къща, която е натам. Като изцяло да се каже, съм аз първо, което е, като влезам в сървъра, му си купих членство в YouTube, след това в тип. Ето, влезах и ето ви спах. Защото няма къде да спа, имаше зомбика и постоянно умирах, защото нямах нищо. След това опа, къде влезнах аз? След това влезнах в ходих да събирам дърво и това е втория вариант на моята къща. Имаше първи вариант, който си го бях направил, ама малко беше по-така къщата и нямах толкова право да правя толкова голяма къща и опа. По-точно нямах право да правя толкова голяма къща и трябва да е от дърво и камък. Но някои къщи, както видяхте, може и да са от такива, ама първо трябва да се пусне молба. Но това си е моята къща и ще отида до книжаницата. Така, затварям. Ето имаме малко неща. Имам лоялност 2. И къде се сложа? Все още не да слагам. И си взимам диамантите и отивам да си купя едно много хубаво нещо. Така. Отивам, първо трябва да спа. Спа на ето тези нещата. Регулатор е. И сега отивам малко да си купя един Fire Spec, защото моя е само прорязване. Също така ще ми... Отивам да си взема боровинките, защото малко ги забравих. Но да, хора, моля ви, абонирайте се за моя канал. Задължително с камбанките, когато правим много клипове и утре ще пусна много такъв много клип. Така убихме това зомби. И нека да ям. И да отида до книжаницата, както ви казах, да си взема книги, защото Fire Spec ми трябва за това. Меча. Къде беше книжаницата сега? Да, тук. Тут имаме знамето на България и една доста хубава кула. Това мостче е много хубаво. Това е на Ветси и... Това е на Ветси по-скоро, да. Я да прочитам какво пише.
Вие просто трябва вие да се прочетете. Ха! Прочетете го. Ето там мисля, че бяха книгите. Ето там. Ако не се лъжа, там бяха книгите. Ето тук имам предвид. Да. Ето ти. И значи сега да сме фара респект. Ето. Така. И се чуда това нищо още да се взема. Fortune. Ей, да, Fortune ще ми трябва. Е така и взимам. Така, готови сме. Опит няма. Така. Накупихме се малко. И шатах хора. Хора. Мисля да спирам с този епизод. Надявам се да ви е харесал. И да, оставете един лайк и се абонирайте. Да, камерата ми бъдна. Както винаги. Да. Извинете за камерата бъдна. Но това е всичко от мен и хайде чао. До утре!